Престъпленията в Германия са се увеличили драстично с миграционната вълна. Хората се страхуват от пришълците. Продажбата на оръжие в страната е скочила с 600%. Народът е разделен на две. Германия върви към гражданска война. Това разказа активистът и оратор на антиимигрантските протести в Германия Виктор Сайбел в интервю за телевизия Алфа. Първо ще помоля да ми кажете няколко думи за вас. Вие сте работил като охрана в лагер за бежанци в Германия. Кой е той и какви бяха наблюденията ви за мигрантите, докато бяхте там? Най-напред да се представя. Казвам се Виктор Сайбел. На 27 години съм. Самият аз вече 2 години съм все на път. Събирам хора по цяла Германия по отношение на политиката. Беше много интересно. В момента има голяма мигрантска криза. Аз лично да видя със собствените си очи какво точно се случва. Бях в този лагер. Той се казва Зандалт-Резберг. Това е тук, в планината, в едно село, в което, така да се каже, живеят 1500 души и там направиха лагер в един стар хотел, който не се използва от 9 години. Въобще тук ресурсът не достига. Няма къде да се настаняват хората вече. И там имаше около 1500 мигранти от най-различни държави. От Албания, имаше от Ирак, разбира се от Сирия, имаше много кюрди и на мен ми беше интересно да видя какво се случва там. Какви хора има, от какво се интересуват. Някой казва, че си имаме терористи. Затова исках да видя сам, със собствените си очи. Аз прекарах там 5 дни. И какво забелязах? Че всички тези хора там не са както ни говорят политиците, че всички те са от Сирия, а е обратно. Това са хора, около 36% са от Югославия, а там отдавна няма война. 42% от хората са от Афганистан. Много хора, например, в този лагер са от Иран, а в Иран също няма война и от други държави. Те не бягат задължително от война, а просто идват в Германия, за да живеят по-добре тук. Разбрах, че са ви уволнили като охрана от лагера, защото сте се изказвали против неконтролируемия поток мигранти. Какво ви казаха от самия лагер? У нас такая здесь, знаете, политическая ситуация, что каждый... У нас политическата ситуация е такава, че всеки, който критикува или има друго мнение различно от това, което говори Меркел, той незабавно бива наречен десен, или десен екстремист, или фашист, или неонацист. И мен така ме наричат. Аз, например, си правих снимки с децата на кюрдите и веднага ме нападнаха и казаха, че така постъпвали десните. Аз никога не съм говорил против хората. Аз просто се изказвах против тази политика, която въобще не ни осигурява сигурност. Няма безопасност. У нас пребивават над 290 хиляди души, които въобще не са регистрирани. Те се разхождат из Германия, никой не знае кои са тези хора. Ние се изказахме против тази политика. Ме дискриминираха политически и казаха: ето този Виктор, защо работи с бежанците? Той е десен, той е фашист, а мен никой не ме е питал. Решиха го зад гърба ми. Сами го решиха. Уволниха ме за това, че съм дискредитирал Меркел. Затова и не ми платиха пари и писаха във вестниците, че съм някакъв фашист. За всеки го е ясно, че това не е журналистика. Това означава, че така наричат всеки, който има различно мнение от тази политика, провеждано от Меркел. Всеки път наричат такива хора така, за да разрушат съдбата им, икономически, за да нямате работа и въобще да се изолира един такъв човек. Ние тук в Германия живеем в диктатура. Това просто трябва да се разбере. В същия този лагер е имало нападение от страна на мигрантите срещу охраната. Бихте ли ни разказали какво се е случило? Това се случи, когато вече ме бяха изхвърлили от общежитието за преселници. Трябва да го разберете. Тези мигранти, събрани там, те от сутрин до вечер нямат какво да правят. Там са смесени различни етнически групи. Има мюсюлмани, християни, освен това има и някакви вероизповедания от Африка. Има и други религии. Хората по цял ден няма какво да правят. Преобладават младежите. Например, нашата статистика казва, че 78% от всички тези мигранти са млади мъже. Да речем 23-24 годишни. Те по цял ден не работят. Няма с какво да се занимават. И разбира се, възниква потенциал за конфликти. Имахме такъв случай, станаха сблъсъци, често се нахвърляха срещу охраната. Самите мигранти предизвикват такива сблъсъци. Например, албанците се биеха с хората от Алжир, мароканците се биеха с други етнически групи. Това се случва често. Нашата охрана беше нападната. Не съм в течение какво конкретно се случи, но се нахвърлиха с нож.
Какви са вашите лични наблюдения? Какъв процент от настанените наистина бягат от война и какъв преследват други цели? Колко от тях биха могли да са бойци на терористични групировки? Разбира се, това ми беше интересно. Поинтересувах се от кои държави идват тези хора. Разговарях, например, с лекари за хората, които са минали през Австрия. Един лекар ми разказа, че имал концерт на един немски певец, казва се Зидо, и те са чули за това. Минали са през Австрия и стигнали до това общежитие за бежанци. Казали, че те също се казват Зидо, скрили имената си. Това също е неразбираемо. Ако те наистина са избягали, защо крият истинските си имена? Всички казват, че са от Сирия, но те нямат документи. Те просто са чули, че най-голям шанс има да останеш в Германия, ако кажеш, че си сириец. Те нямат документи, само снимки. Им искат за регистрацията. Питат ги за името и това е всичко. Това не е истинска регистрация. Всеки си фантазира, избира си някакво име. Повечето не са от Сирия. От Афганистан има много. Аз разговаря с хората, също така има много от Иран. Имаше албанци, чеченци, дори грузинци. Имаше много хора от Мароко. Смесени бяха. Да ви кажа право, там истинските бежанци, които бягат от войната, представляват доста нисък процент. Нисък процент са тези, които са избягали с децата си. Има много кюрди. Срещал съм, например, кюрди от град Кобани. И за тези хора, за тях наистина трябва да ни е жал. Те са избягали заедно с децата си. А иначе там има много младежи. Младежи, които са имали различна представа за Германия, когато идват тук. Но когато дойдат, те, разбира се, са разстроени, тъй като в интернет са им обещали много неща. Че немците ще им построят жилище, че немците ще им купят кола. Те просто имат неправилна представа за нещата. Дошли са тук, а тук е студено. Тук не получават пари и това вече, разбира се, влияе на хората. Вие сте един от ораторите на антиимигрантските протести в Германия. Какви ще са следващите ви действия? Хората най-накрая се надигат. Сега в Германия има мигранти. Ако сравним, например, кой колко приема, ние сме приели вече над 1,5 милиона души и няма граници за това. Меркел сега каза, че могат още и още хора да идват, а при нас вече целият капацитет е запълнен. Вече правим място в църквите, за да приемаме бежанци, в спортните зали в училище, където децата се занимават със спорт. Целият капацитет на Германия вече е запълнен. Немците, разбира се, са сърдити, защото се е стигнало до там да бъдат гонени немци от квартирите им, за да настанят мигранти. Стигна се до там, че хората се умориха от мигрантите. По телевизията непрекъснато не натякват. Всички медии в Германия са трансатлантически. И те също като Меркел ни говорят, че трябва да ги приемаме с отворени обятия. А кой критикува политиката на Меркел, той веднага бива наречен фашист. Разбира се, хората вече се умориха от това. Всички искат на границата да се сложи лимит за мигранти, които се приемат. Какви са преобладаващите настроения на германците относно проблема с мигрантите? Разминават ли се с официалните власти? За това и казвам, аз вече имам около 80 изказвания по цяла Германия и хората, разбира се, вече са уморени. Може да се каже, че хората се страхуват. Често се говори, но в дадено село, например, наблъскват 1000 мигранти, които не говорят немски и те по цял ден нямат какво да правят. И това се случва в село, където живеят 60 местни жители. Хората вече се страхуват да излизат навън, вече да разхождат кучето. Те са уморени от това, защото има все повече криминални случаи и те се увеличават. Сами аз работя като охранител. Често разговарям с хора от цяла Германия и питам ги, какво става при вас, на работа? Ограбват се много магазини, често има изнасилвания. Политиците ни казват, не, няма нарастване на криминалните случаи, но хората сами ги забелязват. Забелязват, че се ограбват магазини, че се краде. Такива неща стават, че никой няма да повярва, ако не го види със собствените си очи. Немците, разбира се умориха от това. Всяка нация си има своя характер и немците много търпят, но хората вече се умориха и, разбира се, тези, които са против подобна политика, всеки понеделник излизат на улицата на мирни протести срещу това. А срещу нас държавата строява, както се казва, антифашисти. По телевизията нас ни наричат фашисти, а срещу нас са антифашистите, така се наричат левите групи. На тях им плащат, за да си нахвърлят срещу нас. У нас ситуацията е такава, че трябва да си много смел, за да излезеш на улицата и да отстояваш мнението си. Там има много голям шанс да ти се нахвърлят антифашистите, да те наричат фашист. Те наистина ни мислят за фашисти.
Тук си е диктатура. Това даже не подлежи на дискутиране. Немците са много уморени. Трябва да си много смел, за да отстояваш интересите си и да излезеш на улицата и да си изразиш мнението, да говориш за всичко това. Периодично се появяват информации за сблъсъци между протестиращи за и против мигрантите. Кой предизвиква тези сблъсъци? Коректно ли се отразяват от медиите информациите или се изкривяват в някаква посока? Трябва наистина да разберем, че политиката на Меркел действително раздели Германия, раздели народа ни на две части. Когато излизаме на улицата, ние държим речи, критикуваме. А от другата страна, както вече обясних, са антифашистите. Те наричат себе си антифашисти, но на тях им се плаща. С автобуси ги докарват на нашите демонстрации само за да ни пречат. Те ни освиркват, хвърлят камъни срещу нас, за да си затворим устите, да не изказваме мнението си. Това е основното, което трябва да се разбере. Тази политика доведе до това, че народът да се раздели на две части. Може да се каже, че тези, които подкрепят политиката на Меркел, не позволяват ние в Германия да имаме мнение и да излизаме на улицата, да изразяваме патриотичната си гледна точка. Стигна се до там, че онзи ден на 12 декември в Лайпциг ние патриотите бяхме 170 души, а срещу нас излязоха 1000 от тези, които им плащат държавата. Изпратиха полицаи срещу нас. 69 полицаи бяха ранени. Бяха изпочупени 30 полицейски автомобила. Дори 4 автомобила от онези, които хвърлят вода срещу демонстрантите, и те бяха изпочупени. Може да се каже, че това е като гражданска война. Вече натам вървим ние в Германия. Въобще Европа е дестабилизирана. Германия е дестабилизирана. Дестабилизирана Европа, или скажем, дестабилизирана Германия. Как бихте определили заплахата за Европа от страна на мигрантите и какъв е изхода според вас? Главное, чтобы сначала мы границы могли наши контроли иметь. Основното е най-напред ние отново да контролираме нашите граници. Това означава отново да се здобием с контрол над тях. Това означава да ги затворим. Вече всички забелязаха, че Европейския съюз като конструкция не работи. Не е ефективен. Никой не може да го координира. Да сравним, например, Полша. Взе само 2000 пришелци, и то само християни. Унгария прие 41 000. Британците искат само 20 000, а при нас се приемат 1,5 милиона. Най-важното за нас е да затворим границата, а след това тези хора, които наистина идват от държави, в които няма война, например, тези 36%, които са от бивша Югославия, които са, например, от Косово, от Сърбия, от Албания, те трябва незабавно да бъдат връщани обратно. Такава политика ни е нужна. В рамките на 48 часа да се решава състоянието. Дали този човек ще остава тук или не, тъй като според нашите закони сега хората могат да остават в Германия до 2 години, докато се реши дали те ще остават или не. В такова кризисно време ние повече не можем да провеждаме такава политика. Най-главното е тези 60 000, от които вече сме решили да напуснат страната, да ги изпращаме обратно в техните държави, като например в Индия или в Стара Югославия. Ето тези 60 000 души трябва да се изпратят обратно. При тях наистина с документи може да се докаже, че не са бежанци, че не са от Сирия, например. А кюрдите, например, трябва да ги задържим тук. Още повече, че те са повече жени и деца, а мъжете от Сирия трябва да ги изпратим обратно в Сирия. Това означава, че ние вече трябва да имаме определена концепция. Нека те да се присъединят към армията на Асад, да защитават страната си и главно да изградим концепция. При Асад да се построи зона, хуманитарна зона в Сирия, за да могат много хора да бъдат настанявани там, а не да губим контрол тук. И най-главното е да започнем да регистрираме хората. Казахме, че тук има 290 000 души нерегистрирани. Те трябва да бъдат регистрирани, да видим за какво са дошли тук. Може да са терористи. Казват, че в интернет се появяват много снимки, че много терористи са отдавна тук. Крият се като бежанци в общежитията за бежанци. Тук всеки ден има агресивна ситуация. Ние в Германия отдавна сме загубили комплексния контрол. Защо се допусна подобна мигрантска вълна в Европа и смятате ли, че тя е умишлено направлявана? Ако да, с каква цел? Най-напред трябва да разберем, че политиците ни никога не ни го казват. В момента американците водят война срещу нас, европейците. Ние го усещаме не само заради руските санкции. Ще загубим заради това 100 милиарда в нашата икономика. А има и друга теория, че мигрантите се използват като оръжие срещу нас, европейците. Ето сега Турция, Ердоган иска 3 милиарда наши пари, за да не влизат те при европейците. Или той ще ни праща бежанци, за да дестабилизира още повече страната.
Това не е нещо ново. Това оръжие може да се каже, че това оръжие е против нас, което той използва. Някой казва, че 93% от мигрантите в нашата страна са координирани от Америка. Това означава, че американските организации ни ги пращат, за да дестабилизират Европа, да притиснат нашата политика, да притискат страната, да използват мигрантите като оръжие. Всичко това, разбира се, нашата Меркел го крие и не дава никакви концепции как отново да се стабилизира страната. Тя казва, че трябва да приемаме все повече и повече мигранти. Кой има полза от това? Отговорът на този въпрос трябва да се търси в индустрията. Това означава отново да се строят блокове, жилища за мигрантите. Всичко това е бизнес. Ето, например, аз работих 5 дни в онзи стар хотел. Държавата дава по 48 евро на беженец на ден. Ако умножим това, са 1517 души, колкото бяха там. Това си е голяма сума, която се дава за тези хора. Това означава, че трябва да им се строят много жилища. Това означава голямо развитие на индустрията. Разбира се, друг фактор. Това са концерните у нас. Колкото повече мигранти приемаме, толкова повече конкуренция имаме за работа. Колкото повече конкуренция имаме, това означава да се намалят заплатите. Означава, че по никакъв начин хората няма да работят у нас за 8,5 евро, както е по закон. У нас вече се дискутира този закон да бъде променен и бежанците да работят за по-малко пари. Това означава голяма част от индустрията, концерните да имат по-голяма печалба. Затова се приемат такива големи маси мигранти. Нашите мас-медии са само трансатлантически. Затова те поддържат единствено позицията на Меркел и всички останали. Като мен, например, които конкретизират всички тези ситуации, биват заклеймявани. Веднага ни казват, този е фашист или да речем антисемит. Какво има да се говори с този екстремист? След това чета във вестниците, против нас народът подемат големи кампании. Против нас народа уже большие кампании идут. Смятате ли, че Германия е зависима от САЩ и защо? Да, конечно, это без вопроса. Да, разбира се, това е безусловно и до момента цялата ни политика се ръководи от американците. Те все още държат тук своя войска и това е 70 години след Втората световна война. Над 42 500 американски войника има у нас и над 17 000 британски войника. И до момента техните казарми заемат 39 000 хектара немска земя. Сами аз предлагах да изгоним американците да си отиват у дома и тези казарми да ги използваме за мигранти. Вече никой не знае кои са те. Можем да ги махнем от нашия народ, от немския народ, да ги настаним там, където може да ги контролираме. Ако те наистина са терористи, да можем да реагираме по-добре. Да ги настаним в казармите. Цялата европейска политика е ръководена от американците. Всички в Европа сме забелязали, че санкциите срещу Русия, които само рушат икономиката ни, са диктат от Америка, значи от Обама. Това го признава и самия Джо Байден, че ни диктуват нещата. И затова аз излизам на улицата да говоря пред хората и ги събирам, за да разговаряме за този процес. И до ден днешен, всяка година ние плащаме по 30 милиарда, за да храним американски и британски войници. 30 милиарда евро. А повече пари няма. В Германия имаме 16 милиона бедни хора. Те живеят бедно, над 2 милиона и половина деца в Германия са бедни. И разбира се, ние разговаряме тези пари да остават за децата. У нас доминира Америка и ние нямаме наши немски интереси. Който говори за нашите, за немските интереси, веднага го наричат фашист. Такива конструкции са построили телевизиите, всички медии с политически елит. Построили телевидение, все медии, это вместе с политическими елитами. Има ли опасност от нова война в Европа и ако да, как да бъде избегната? Ако политиката не се промени, ако не започнем да търсим концепция за стабилна Европа, тогава, разбира се, да, това ще доведе до гражданска война. Тези хора, които тук са координирани от американците, те също смятат, че тук ще им се построи нещо, че ще им се намери работа. Те не знаят, че ние имаме над 4 милиона души, които са без работа. По телевизията никъде не намираме информация за това. За полицаите също не знаем какво мислят те за тази ситуация. Стигнало се до там, че те скоро ще колабират. Това означава, че вече не могат да се справят с тази ситуация. А когато полицаите се предадат, това означава, че идва ред на армията. Едва преди 2 години нашата държава реши, че може нашия бундесвер, ако полицаите са се предали, ако нямат контрол, това означава, че после трябва да се намеси немския бундесвер. Армията ще трябва да ръководи нещата. И да, всички тези процеси, които се случват, всичко това ни води към гражданска война. Хората вече се разделиха на 2 лагера. Патриотите, например, ние, които критикуваме тази политика, критикуваме чужденците, които не признават Германия, в която живеят, не признават немската култура, не желаят да работят, а от друга страна тези левите, антианархистите,
Сега са на лице тези два лагера и както онзи ден казах в Лайпциг, за един ден в Лайпциг може да пламне гражданска война. И като прогноза, ако продължава така, ако не се промени политиката, ще се стигне до там, че целият авторитет на държавата ще бъде изгубен. А оттам вече е близо до гражданска война. Продажбата на оръжие в Германия се увеличи с 600%. Хората вече не се доверяват на държавата и започват сами да си купуват. Купуват си ножове, спрейове с газ. Много хора, които се страхуват, отиват в специални клубове, където се учат да стрелят. Всичко това, целият този процес, който тече сега, води към гражданска война. Смятате ли, че е нужно стопляне на отношенията между Германия и Русия? Да, разбира се, хората, които се изказаха в понеделник, те също искат отношенията с Русия да станат доста по-добри, по-приятни. Жан-Клод Юнкер също наскоро каза, че е написал писмо до руснаците, че може би в икономиката може съвместно, нещо като БРИКС, да се изработи концепция, тъй като ние сега се намираме в най-голямата икономическа криза, каквато хората тук не са виждали до сега. Тъй като всички наши системи са свързани с американците, с Уол Стрит. Ако те паднат, ние в Европа също започваме да затъваме. Хората не искат война с руснаците. Минаха почти 2 години след Майдана, откакто ние правим изказвания по цяла Германия и обясняваме на хората всички тези процеси, които вървят в момента, тъй като нашата преса е единствено трансатлантическа. Тя се диктува от Вашингтон. Разбира се, хората тук много се притесняват. Никой не иска война с Русия. Обратно, те искат близко коопериране на Русия с Германия. Например, аз самия се изказвам за това и нашите патриоти са на същата позиция. Европа да се доближи до БРИКС. Това означава не само до БРИКС, а и до Евразия, да можем да ползваме всички хубави елементи. Още Бисмарк го е казал, ако Германия се съюзи с Русия, това ще бъде от полза за цяла Европа. Това е нашата идеология. Ние също на улицата разговаряме с хората, разговаряме с много патриоти и повечето от тях са съгласни с нас. Това означава, че никой в Германия вече не приема, че руснаците са ни някакви врагове. Напротив, всички молят. Владимир Путин, моля ви, помогнете ни. Тъй като всички отдавна разбраха, че нашата държава ни е предала, отдавна ни е предала. Хората се надяват на Русия да ни помогне. Аз често разговарям с хората и виждам, че те започват да учат руски език. Мнозина отиват да живеят в Русия. Аз имам познати лекари, които казват: ние не искаме такава Германия. Мнозина вече искат да се преместят в Русия, т.е. има мигрантски настроения да се прехвърлят от Германия в Русия. Има ли политическо бъдеще Меркел след кризата с мигрантите? Да го кажем така, Меркел никога няма да признае за мигрантска криза, че това въобще е криза. Аз не мисля, че тя ще се задържи. Тя трябва да е до 2017 година и после пак избори. Но ние не можем да чакаме толкова дълго. Ако не променим рязко политиката, това ще доведе до гражданска война. Авторитетът на държавата вече е толкова изгубен. Полицаите вече не могат да контролират нещата. Границите ни са отворени. Ние не знаем колко терористи са влезли и въобще за момента ни върви, че все още нищо не се е случило. Както например в Париж. В момента тук има 290 000 нерегистрирани мигранти. Ние не знаем кои са те. Това са хора, които са пътували с влак от Австрия, спрели са влака и всички са се разбягали. Що за хора са това? И къде са се разбягали? Бежанския лагер за една нощ изчезнаха 100 души. Къде са изчезнали те? Къде са избягали? Къде са се скрили? Ето всички тези въпроси нашата политика изобщо не се занимава. Обратното в парламента изискват. Казват, не им трябва регистрация. Що за политика провежда тя? Изглежда ни, че иска нещо да се случи тук, другояче не може да се обясни. Трябва ни консервативна политика. Да видим какво става в другите европейски държави, например в Полша, Швеция. Всички са консервативни. Цялата тази мултикултурна идеология, която ни се налага, такава идеология не може да продължава повече. Ние трябва отново да имаме граници, да защитаваме своята култура, да защитаваме езика си и въобще да сменим политиката на 180 градуса. Ето това е главното, а всички тези мигранти трябва да ги изпратим обратно. Само една малка част от тях ние можем да използваме тук в Германия, за да ги интегрираме. В този беженски лагер, в който работех, видях един списък от 1500 души, които бяха там, само 70 се бяха записали да учат немски. Това е индикатор за нас. Тези хора можем да ги интегрираме, тъй като те се интересуват. И после да ги използваме тук в икономиката, да си потърсят работа, да живеят тук. А останалите ние не можем да ги използваме. Задължително трябва да започнем да ги прехвърляме в Сирия. Това е главното.
Ако, например, Хомс, там вече е чисто, ако няма вече никакъв тероризъм, трябва хората да строят наново Сирия. Трябва да се строи инфраструктура в Сирия, в Афганистан. И инфраструктурата трябва да се строи с немска помощ и с помощ от Русия, както и в Ливия. Трябва да се изгради концепция, да ги изпращаме обратно. Малък процент, малка част от тях можем да задържим тук в Германия. Разбира се, това са тези, които искат да работят тук, да се интегрират и тук да изживеят живота си. Вот это я могу там сказать.